Отидете в раздел Страници в главното табло за управление и най-отдолу в частта Управление на страници намерете страницата, в която искате да сложите изображение. Кликнете на бутона Редактирай вдясно от нея. В текста изберете мястото, където искате да сложите изображението и кликнете там. От иконите по-горе кликнете на тази с зеленото дръвче. Ще ви се отвори нов прозорец. Там, в полето с име Image URL или адрес на изображението, поставете адреса на изображението с командата Paste, което предварително сте копирали. Добре е да сложите и описание, което да съдържа ключови думи, описващи изображението. Изберете от Alignment по какъв начин искате да се показва на страницата спрямо текста или оставете като Not Set, ако нямате предпочитания. Dimensions са размерите, ширина и височина, с които искате да се показва изображението на страницата. Border ви разрешава да поставяте рамка на изображението, измервана в пиксели 1, 2, 3, 10 или повече. Последните две полета са на разстоянията вертикално и хоризонтално между изображението и заобикалящия го текст. След като сте готови, кликнете на Insert и ще видите, че изображението вече е поставено в текста. Кликнете на Запази и промените вече ще са запазени, а изображението ще е видимо от потребителите на вашия сайт.